Здравейте! Днес ще ви представим 15 факта за Горна Оряховица. Факт първи: градът е наричан Ряховица, Ряховче и Касабата. Имало е идея градът да носи името Горда Оряховица. Факт 2. В Горна Оряховица съществува най-голямата захарна фабрика на Балканския полуостров. Факт 3. В града се провежда първия български мострен панаир през 1926 година, на който своите продукти са представили марки като Фиат, Форд, Филипс и други. Факт 4. През 17 и 18 век между Горна и Долна Оряховица е съществувало и населено място Средна Оряховица. Факт 5. В близост до града е съществувала важна крепост Ряховец, значима за средновековния Търновград. Факт 6. Между Горна Оряховица и Лясковец е съществувал проект за създаване на междуградска тролейбусна линия. Поставена е и контактна мрежа през 90-ти години на 20 век, но е демонтирана след 2000 година. Факт 7. В Горна Оряховица официално е открита железопътната линия София-Варна през 1899 година. Факт 8. Край града е построена първата дизелова централа на дружество Виделина. Факт 9. Имало е връзка с файтони и омнибуси между Горна Оряховица и Търново. Факт 10. Водка Горна Оряховица е роден Никола Петров, първия българин световен шампион. Факт 11. В железничарския град съществува горнооряховска духова музика лира. Факт 12. В града се провежда първата железничарска стачка. Факт 13. През 1917 година край местността Камъка се разбива германски цепелин. Загиналите летци са погребани в старите гробища на града. Факт 14. Димитър Тодоров и самишленици построяват катамаран и го именуват Ряховец. Факт 15. Волта Горна Оряховица е родена Елена Гранчарова, българска революционерска, основателка на женското дружество в града.